Здравейте, аз съм Володимир Мудрак, ръководител на технически отдел във фирма Rehau. С днешното видео ще стартираме нов цикъл от видеоматериали под общото наименование Rehau Монтаж, посветен на актуалния европейски стандарт за монтаж на прозорци и врати. Вече повече от две десетилетия нашата цел на пазара е крайните потребители да могат да си поръчат качествени прозорци и врати от немски профили. Както показва нашия опит, от най-голямо значение за предстоящото безпроблемно ползване на прозорците и вратите е монтажът. Производствените процеси е добре да бъдат стандартизирани и контролирани, но колкото и качествено да са изработени прозорците, непрофесионалният монтаж може впоследствие да ги направи неизползваеми. Точно за това решихме да предложим собствена система за професионален монтаж, наречена Rehau Монтаж, която включва идеологията, необходимите инструменти и качествени материали за монтаж. Ние искаме да представим система прозорци плюс монтаж, в която качествените прозорци и врати се придружават от професионален монтаж според изискванията на производителя на системата, който ще осигури дългогодишна сигурна експлоатация. Тук, разбира се, играят роля много нюанси на човешкия фактор. Затова ние провеждаме обучения чрез нашата Rehau Академия. И който е имал възможността да види най-новите ни продукти в виртуалната обиколка Rehau Digital Trade Show, сигурно е забелязал и Rehau Just Smart, устройството, което спомага за идеално монтиране на прозорците в отвора, независимо колко опитен е монтажника. Освен това, от голямо значение за качествения монтаж са материалите, използвани за уплътняване на монтажните фуги и последващата им хидро- и топлоизолация. В тази кутия се съдържа стартовият комплект от материали, с които започваме Rehau Монтаж. Продукт 1. На първо място е качествената 4-сезонна монтажна пяна с малко необичаен, но модерен в съвременното строителство сив цвят, която издържа на топлинни натоварвания в диапазона от минус 10 до 30 градуса по Целзий. Продукт 2. Ако става дума за ново строителство според съвременните европейски стандарти, най-подходящи са специалните паро- и хидроизолационни монтажни ленти, които се използват за защита на уплътнителната пяна отвътре и отвън срещу въздействията на атмосферните условия и влагата. Тези ленти са направени от полипропиленов флийс с различна плътност в зависимост от това дали лентата е за вътрешен или външен монтаж, като имат специални лепящи повърхности както от към стената, така и от към прозореца. Лентата е лепяща от двете страни, което позволява да бъде залепена в монтажния отвор и след като прозорците са вече поставени и монтажната фуга е запълнена с пяна, което е голямо удобство. Ако става дума за подмяна на прозорец и качеството на повърхността на отвора, където ляга самия прозорец, не е добро, а нямате нито желание, нито възможност да я обработвате предварително, тогава най-доброто решение е да се ползва така наречената течна мембрана. От външната страна се нанася дифузионна мембрана на базата на МС полимер, а от вътрешната страна армирана пароизолационна мембрана на основа на влакнести каучуци. Течните мембрани могат да се нанасят на един или два пласта в зависимост от ситуацията и образуват качествена хомогенна повърхност, която може да издържи на многократно разширяване и свиване на монтажната фуга. Това е много важно, защото прозоречната конструкция непрекъснато променя размерите си, но издържа на значителни натоварвания в процеса на експлоатация. Допълнителен плюс е времето, през което изолацията с течни мембрани може да издържи под въздействието на ултравиолетовото лъчение и атмосферните условия до окончателното завършване на фасадата на сградата. Докато монтажните ленти трябва да са защитени през първите два месеца след монтажа, най-късно до третия месец, то външната изолационна течна мембрана може да издържи без допълнителна защита цяла година. Следователно, това е идеалното решение за тези, които строят на етапи и планират да остъклят и довършат строежа през следващия сезон. Нашият стартов комплект няма да е пълен, ако липсва универсалният фасаден уплътнител, който може да се използва за решаването на всякакви задачи, свързани с допълнителната хидроизолация на прозорците там, където се свързват отделните елементи, където има первази и козирки, където има допълнително залепени монтажни ленти и други. По-подробно за тези продукти и тяхното използване ще ви разкажем в следващите видеоклипове. Затова абонирайте се за нашия YouTube канал. Вероятно имате и допълнителни въпроси. Потърсете ни на нашата гореща линия. Нашите специалисти ще ви дадат допълнителна информация и ще ви посъветват към кого от нашите партньори да се обърнете за качествени прозорци и техния монтаж според изискванията на Rehau.
Благодаря за вниманието и до нови срещи!